Здравейте, скъпи приятели! За трети път записвам извънредно това видео. Невероятна съпротива от страна на Сатана, Господ да го смъмри в името на Исус Христос от Назарет. От може би около 2 месеца, сега сме 1 август 2015 година, може би вече е около 2 месеца, ние провеждаме богослужението не само в Ustream, но и в YouTube. По простата причина, че в Ustream има проблем. Значи някои от хората, и то доста от хората, които влизат, за да гледат нашето предаване в четвъртък, им се изписва, че трябва да плащат, понеже бройката на компютрите била голяма. А бройката 780 компютъра не е изобщо голяма, защото бройката, която преди сме стигали до 200-250, нали, е много по-голяма и никога не е имало такова нещо. Ние не сме го направили, приятели, това нещо. Не сме го направили. Това не знам дори защо са го сложили. По принцип знам, че има такава опция, ако човек, който предава, иска хората, които гледат, да плащат, нали, някаква си вноска. Това може да се направи. Но ние никога не сме го правили. Нито имаме желание да го правим, защото даром сме приели и даром даваме. Но аз знам, че има хора, които са го видяли това нещо и може да са се съблазнили. Може да са решили, ето и тези почнаха да правят такива работи. Искам да ви кажа, това не е така. Това не е верно. И моля ви, приятели, да направим следното нещо. Виждам все повече и повече, че в Ustream нещата върват все по-трудно и по-трудно. Но за сметка на това Бог отваря друга врата в YouTube. Почнахме вече да предаваме в YouTube. Не е никак трудно да ме намерите там. Гледайте да се прехвърлите колкото се може повече. Опитвайте. Дори тези, които се чувстват добре и не им се появява този надпис. Има някои, на които не им се появява, не знам по каква причина. На други им се появява надписа, че трябва да плащат по не знам каква причина. Нито мога да се свържа с Ustream, за да разбера какво и защо. Няма имейл, няма нищо, няма как да се свържа. Да. Научете се как да работите в YouTube, как да влизате в YouTube, за да гледате нашите богослужения, защото е възможно ние да спреме изобщо в Ustream да правиме. Представете си колко народ може да се съблазнил и да се съблазнява от това нещо, което вече може би 2 месеца продължава. И аз си мислех, нали, докато свикнат хората да работим на двете места, обаче, скъпи приятели, да ви кажа нещо. Ами, така с тези надписите, хората остат с грешно впечатление. Представете си, много повярвали хора да идат на богослужение, да дойдат на богослужението и с един път да им искаме пари. Ами това редно ли е да бъде така? Спасението не е с пари, спасението е чрез кръвта на Христос, която е даром дадена за нас. Така че много ви моля и всички вие, които обичате Господа, обичате и нашето служение, направете нещо за нас. Молбата ми е следната. Тези, които имате Facebook, взимайте, ето сряда, в сряда, направете си един текст. Богослужение на пастор Пламен Петров в YouTube. Даже пишете ново, за да видят хората, че е нещо ново. Богослужение пастор Пламен Петров в YouTube и сложете линка, за да може хората да кликнат и да отидат на това богослужение. Защото хората, до които вие можете да достигнете, аз не мога да достигна. Имате приятели, които аз ги нямам. Аз като сложа на моята страна, едно количество хора го виждат и това сте вие, които знаете. Но останалите не могат. Има хора, които не знаят как, не знаят къде да търсят. Хора, които едва се научиха в Ustream да влизат, а сега вече трябва и в YouTube да отидат. Макар, че в YouTube по-лесно се ходи и освен това картината, казват хората, че е по-добра, звука, че е по-добър и нямаме такива неприятности. Това отношение за това, виждам, че все повече и повече се насочваме на там и няма смисъл да бавим нещата, защото така губиме хората и то не само за нас ги губиме, най-вече за Господа ги губиме. Защото това дали ще дойдат на нашето богослужение не е толкова важно, колкото това, че тези хора се съблазнат и ще си помислят неща, които не са верни. Затова може направо може да отрежа предаванията ни в Ustream. Затова трябва да сте подготвени и другите трябва да са подготвени, да не мисля, че изобщо сме спрели богослуженията.
Сега аз работя главно с Facebook и с YouTube. Уебсайтовете ги ползвам малко. Така че има, примерно, този стария уебсайт, който е Пламен Християнство Нет, нали? Този уебсайт аз месеци наред не съм влизал нищо да правя по него, защото много трудно се работи. Много трудно ми е на мен. Докато във Facebook пускам и нещата веднага тръгват. Сега има хора, които нямат Facebook. Затова ви моля, ако имате такива хора, пращайте им по Skype съобщението. Пращайте по имейла съобщението. По какъвто и начин намерите. И това видео, което в момента съм пуснал, нали, което записвам в момента, можете също да го слагате на различни места, за да може хората да виждат и да разбират. Който не иска да идва, да не идва. Обаче тези, които искат, нека да им дадем шанс. Да ви кажа, приятели, начинът за евангелизиране се променя с времето. Виждате, преди хлопане на вратата, нали, на улицата с лифлети, с брошури, говорене и така нататък. Днес хората не говорят толкова, не хлопат толкова по вратите. Те си гледат в телефоните. Нали? Тоест, те са в интернет. Хората са в интернет. WhatsApp, Viber, Skype, пращайте съобщенията. Това е начин за достигане до душите, за евангелизиране, за спасение на души. А виждате, че в служението, дори по интернет, това, което го правим, души се спасяват. Хора се учат. Хора се изцеляват, освобождават се, получават благословение, свидетелства много. Даже тези, които ги слагам в интернет, те не са всичките, които получавам. Просто това са тези, които мога да ги сложа. Мнозина пишат, има хорица, които пишат на латиница, някои пишат, но не знаят как да се изразят, други пък просто казват слава на Бога и приключва случая. Просто да отдадат славата на Бога и не се обясняват какво е станало, защо е станало, как е станало, но много неща Бог върши чрез тези богослужения и чрез молитвите, които сме сложили в интернет. Затова нека да съдействаме, аз и ти, всеки един. На вас не ви коства много да копирате едно съобщение и да кликнете и да го сложите copy-paste, да го сложите във Facebook, в Skype, в Viber, в WhatsApp, в имейла, да го сложите. Обаче, хората, до които ще достигнете, са мнозина, може да достигнете до някой, който пък да разпространи това съобщение на много места. И това е една невероятна благодат и възможност. Виждате колко хора в чужбина, които нямат възможност да отидат на църква, са благодарни и са доволни за това, че имат богослужение на български език. Много хора в ненаселени места или малки селца или махали и така нататък, където нямат възможност, са благодарни на Бога и са доволни от това. Има хора, които са инвалиди по домовете си. Има някои, които са в старчески домове, в болници, в сиропиталища и така нататък, които по някакъв начин имат възможност да се доверят до интернет. Това за тях е невероятна благодат. Да участват наживо в богослужение. Затова нека да направим необходимото в тази посока и сега аз ще сложа името на това видео, ще сложа линка, който вие просто трябва да го копирате и да го давате на хората. Линка на нашия профил в YouTube. В YouTube, като отидете, ако не знаете нищо, просто сте някъде, линка, не го знам къде и така нататък. Просто в търсачката на YouTube запишете Пламен Петров. И натискат. Ще ми излязат мои видеа. Има някои други профили, които са сложили мои видеа, но моя профил, примерно, гледате, видеото пише жена изцелена от тумор, да речем. Обаче под самото видео пише Пламен Петров. Това ми е българския профил. Където пише Пламен Петров, няма да натиснете жена изцелена от тумор, защото ще ви се отвори самото видео. Но под видеото, под надписа на видеото, жена изцелена от тумор, като натиснете Пламен Петров и се отваря самия профил. И на самия профил, който се отваря, ще видите предстоящи богослужения. И там пише, найди коя си дата, примерно на 2 август или на 6 август, сега предстои 6 август, богослужение на 6 август 2015 година.
Това ще го видите и... А пък по време на самото богослужение, ако отидете, няма да бъде предстоящо, то ще бъде лайв, нали? На живо, в момента, на живо. Ще пише пак на същото място, на живо ще пише. Вие кликвате на него и влизате и даже има чат отстрани, можете да пишете, слава на Бога, намерихме го и така нататък. Молитвена нужда да напишете, нещо, някой стига да напишете и така нататък. Така че да имаме някакво общение. Така че постепенно да преминаваме към YouTube, това е най-доброто, което аз виждам в момента. Качеството по-добро на картина, качество на звук по-добро и виждате, нямаме тия проблеми и притеснения, защото дали може да достигне до мнозина. И така, аз благодаря на Бога за всеки един от вас, благодаря на Бога за тази техника, която е дала в днешно време, така че да можем да достигаме до краищата на света. Обърнете внимание, че в момента Сатана най-много използва медиите, интернета, телевизията, за да достигне до младото поколение, изобщо до хората, за да открадне душите им. Скъпи хора, разберете, че днес интернета, медиите са нещо, което достига до много, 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 много повече хора, отколкото достигаме в живата си връзка. Все повече. Погледнете ги децата по улиците. Ти не можеш да им видиш очите, те са постоянно в телефоните. Как да стигнем от тях? Чрез телефона, чрез интернет да достигнем от тях, защото ако им го кажеш на живо, те няма да те чуят. Те дори се събират заедно деца. Гледаш ги, 5 деца са събрали заедно, такива младички. И уж си говорят нещо, ама всеки в телефона гледа и всичките мълчат. По някое време каже някой коментар и това е. Такова е днешното поколение, затова ние трябва да използваме тези средства, за да можем да достигнем до сърцата на тези хора, да ги спасим за вечното царство. И така, скъпи приятели, благодаря на Бога за вас и ви моля наистина да помогнете в това отношение, като публикувате всяка седмица на вашия профил нашето богослужение. Нека да допълня само още едно нещо. Профилът ми, тези, които се, които, значи, има повече от 1000 човека, мисля, които чакат да ги приема в моя профил във Facebook, българския профил, пък и в английския. Но разберете, че профилите са до 5000 човека. Аз не мога да приема. Само ако някой се отказва, на негово място слагам друг. Нали? Но по принцип, или ако някой се окаже недостоен, примерно гледам, че гледат чалги, гледат мръсни работи и така нататък, и просто ги... Но те вече се очистиха доста, тези, които са ми приятели, общо взето няма, почти няма такива вече. Но направил съм за това специално страница. Страницата няма ограничение, няма 5000 човека. Страницата, ето на профит TB Joshua, например, 1 200 300 000 човека има на неговата страница. Значи, няма ограничение. Там може да имаме 5, 10, 15. Аз имам такава страница. Нали? Разбира се, тази страница още на 7 и нещо. Хиляди човека не е стигнало до такова. Но там няма ограничение. Всеки, който иска, може да дойде. Как да я намерите страницата? Пастор Пламен Петров се казва страницата. И ще ме видите с един каскет, малко тъмна снимка, с един каскет и с една библика, как се чета. Значи, това е страницата. Канете хората на страницата, не им давайте профил, защото хората отидат на профил и не могат да влязат и си казват, той не иска да ни приеме. Не, нека да отидат на страницата, защото там всички могат да бъдат приети. Докато на профила, просто Фейсбук не е дал възможност повече от 5000 човека. Имам български, имам и международен профил, там пък международния профил на английски, на испански и даже понякога на руски и немски слагам. Той си е международен, защото ние трябва да можем да достигнем до всички народи. Каза се, идете по целия свят, не само България. Така че ние трябва да можем да изпращаме посланието и извън българите, да можем и до другите да достигнем.
Разбира се, има хора с различни теории, смятат, че трябва първо се справим с българите, после с другите, но аз смятам, че Божието Слово казва и едното, и другото, защото то, докато чакаме българите да стане, то ще свърши живот. Значи трябва да служим едновременно и на едните, и на другите. Затова, скъпи приятели, идете, дайте тази страница във Facebook. Аз я публикувам от време на време на профила си, за да могат хората да ми стават приятели там. Просто натискат лайк, харесвам и стават част от това и винаги получават информация за това какво правим, какво говорим и така нататък. Facebook основно и YouTube. Facebook и YouTube. Така че, благодаря на Бога за всеки един от вас и Господ да ви благослови изобилно. Амин.